WrestleMania 31, аз ще дам втори шанс на Джон Сина. В Русия няма такова нещо като втори шанс. Като загубиш, загубиш. Слабите са елиминирани, само силните оцеляват. Rusev, you are a marked man. Then I will get up and fight and keep fighting until I get the job done. Цяла година нито един не успя да ме победи. Хенри, Шеймъс, Райбек, Джон Сина. Ето къв ще станеш ти, Джон Сина, не си къв си. Толкова пърлям! Аз тренирам, за да елиминирам всякакви недостатъци от моето тяло и ги превръщам в оръжие. Джон Сина, той тренира за вид, той не тренира да изглежда добре. Плочки, мочки, това нова. Какво ме интересува от мен? Аз тренирам да може да съм добър на ринга, да мога да съм по-издръжлив. Не, това да не е тук конкурс за кой изглежда по-добре. Ай, да ми се маха от глата. Джон Сина иска да ме победи на WrestleMania, на моята първа WrestleMania. Аз съм новият американски шампион. Супер атлетът. С юмруците ще смачкам в лицето. Сред ниците си чупя кости. Джон Сина, ти си палячо. Страхливец. Смешник. Айде бе, Джон Сина ли си, къв си там, нали си много отворен? Айде видим колко си голям сега, да видим, а? Ти не си опонентът, който беше преди. Джон Сина, на WrestleMania, твоят втори шанс ще бъде твоят последен.